богат избор. Но техника за дома, кута, вила, ако имаш. Прекрасен магазин и най-вече, че от едно място купуваш абсолютно всичко. Няма смисъл да обикаля. Прекрасен. А и персонала, ако не ти е ясно нещо. И с какво? Точно с това, с отношението, може би, на персонала. До сега винаги са се отнасяли прекрасно. Нещо не ти е ясно, заповядайте. Тук мога да намериш всичко, което си пожелаеш. Не е нужно да ходиш в различни магазини за различни артикули. Тук има всичко. Аз редовно идвам тук, живея наблизо, когато ми се наложи. Идвам и си взимам каквото ми трябва. За ремонти, например, от тук си пазарувам.